Здравейте, приятели, добре дошли в поредния епизод на Let's Talk. Какво трябва да знаем преди да хванем китарата? Днес ще ви отговоря на този въпрос. Да започваме. Айде! Като музикант, който броди из форумите в интернет пространството, често попадам на въпроси като: искам да се науча да свирам на китара, какво да направя? За 2 месеца колко ще науча? Трудно ли е? Каква китара да взема, какви инструменти трябва да използвам, какви стилове да свиря, откъде да започна, към кой да се обърна? Това са въпроси, които ангажират голям диапазон от отговори и решения и други глупости. Човек, за какво говориш? Днес ще ви кажа точно 5 неща, които трябва да знаете преди да хванете китарата, и знаете ли ги тях, ще сте напълно окей да започнете да свирите на китара, ако знаете тях. Преди всичките тия 5 неща искам да ви кажа, че китарата не е като да си купиш пистолет с топчето, да пуцаш 2 дена и да го захвърлиш на втория ден. Не става така. Просто избийте си от главата, че ще научите нещо за 2 седмици или за 1 седмица или пък за 1 месец. Просто не ви отказвам. Искам да ви кажа, че наистина китарата не е от уния с копченцата, които ви казват обичам да и така нататък. Даже помня, че имах случай, едно момиче беше дошло при мен и казва, че има рожден ден нейния приятел след 2 седмици и тя иска да се научи да свири на китара, за да му изнесе серенада. Това просто няма как да стане за 2 седмици. Просто трябва да бъдете готови за много болка, много кръв, много пот, много мръсотия по струните и така. Разбира се, не се опитвам да ви откажа всичко това. Напротив, китарата е едно страхотно инструментче. Китарата е един страхотен инструмент, чрез който може да изразите много неща, може да се задоволите психически, да си помислите и с по-мръсното съзнание някакви неща. Китарата е един страхотен инструмент за изразяване, с нея могат да се направят спектакли, страшна симфония от звуци, страшно много неща могат да се направят с китарата, а не просто да се дрънкат по струните и така нататък. Не е просто инструмент за всеки случай. Даже точно инструменти с струни са по-сложните инструменти. Не се опитвам да ви откажа, пак казвам. И стига съм мълбил за глупости, започваме с топ 5 неща, които ви трябва да знаете преди да хванете китара и да започнете да учите, за да се развивате в... Разбрахте идеята. Първото нещо, което ви трябва да знаете преди да хванете китарата, е да знаете на къде отивате. Да знаете точно дали искате да опитате просто или наистина да се занимавате, защото започвате консерватория или нещо такова. Просто обърнете наистина внимание върху това, какво желание изпитвате в себе си. Лично аз съм човек, който възможно най-спонтанното нещо, което му идва в живота е точно това. Лежа си на дивана, бам, искам да свиря на китара, на другия ден вече почвам да свиря на китара. Разбира се, първата китара, на която свирих, беше една унищожена, избушена китара на баща ми, с трошен гриф. И струните бяха 4, не 6, както е стандарта. И започна да свира първите 2 седмици. И да, разбира се, пригответе се за първите 2 седмици да ви бъдат кръстите. За тези 2, с които ще започна да свират сериозно. Трябва да знаете на къде отивате, за да знаете как да тръгнете, нали? Трябва да наистина да помислите в себе си какво искате от този инструмент, от това изкуство и какво искате да постигнете за напред, така че да имате ясен и сигурен старт в главата си. Надявам се ме разбрахте за това. Второто нещо, което ви трябва да знаете, е да знаете към кой се обърнете, да го питате за съвети. Разбира се, аз не мога питам баба как свира на китара, нали? Предполагам, вие няма да го направите. Надявам се. Както старата притча казва, ако искаш да се научиш да караш самолет, не питай тракториста. Просто няма да ти отговори. И да иска. Обърнете се към приятели, които се занимават с музика, или се обърнете към учител, който познавате, или пък школа, която знаете наблизо около вас. Не знам в кой град сте, всичките. Аз лично на втория ден веднага отидох до школата и учител ми го нямаше там. И трябваше да го търся на друго място, той беше започнал, няма значение. И се обърна към него за първите 2-3 месеца и после разбрах, че всичко, което ми е необходимо да знам, го има в интернет, обаче ви трябва насока. Трябва да знаете към кой да се обърнете преди да хванете тази китара. Трябва да знаете към кой да се обърнете за правилния съвет, пък от тук натам вече всичко вие шапка на това. Ако искате, започвате с мулки, цялата информация има в интернет, всичко има в интернет, което ви е необходимо да знаете. Но ви трябва да ставате. Третото нещо, което може би преди малко минах през него, е трябва да сте сигурни, че искате китара. Попадал съм на хора, които свират 2 месеца на сол китара, или акустична китара, или китара с 6 струни, и накрая искат да път бас. Защото е по-лесно, защото има 4 струни. Няма такова нещо. Даже баса е по-трудно от китарата, защото баса е повече ритъмен инструмент. Няма значение. Трябва да знаете какъв инструмент искате. Независимо за какво свирене говорим. Дали искате да свирите на барабани, на бас, на китара, на орган, на тромпет, на саксофон, на каквото и да е.
трябва да сте наясно на какъв инструмент наистина реално искате да свирите. За да може с него да продължите и да инвестирате цялото желание в себе си и да го превърнете в нещо, което може да изразява това, което го има във вас, чрез инструмент. По-философско обяснение не можа да измисля. Надявам се да сте ме разбрали. Четвъртото нещо, разбира се, е търпение. Търпение за всичко. Пак ви казвам, за месец няма да стане, за 2 няма да стане. Просто трябва да знаете някои неща, които са характерни за китарата и за движенията. Неща, които просто не се придобиват, колкото и да имате желание. Аз свирих 5 часа на ден, пръстите им бяха станали такива. Просто, както ми казва учителя, трябва да имате търпение, докато дойде този момент, в който пръстите ви ще започнат да танцуват. Време на свирене, така се казва, точно така се казва. Но за това трябва търпение. Във всичко е нужно търпение. Търпението ви е най-важното нещо. Едно от най-важните неща. И разбира се, накрая, но не на последно място, желанието. Трябва ви желание, хора. Всичко това, което ви изброих до сега, няма да стане без желание. Наистина трябва да помислите вътре в себе си, замислете се какво точно искате, защото ако няма това, няма да стигнете до никъде. Не може, пак ви казвам, китарата не е като да фанеш пистолет с топчета и да почнеш да стреляш и да го фъриш после някъде. Не става. Китарата е техника, изкуство, изразяване, емоция. Всички тези неща трябва да се научат по някакъв начин, за да можеш да ги изразите. Не знам точно по дума, всичко е вътре някакси. Трябва ви желание, за да постигнете каквото и да било. И не се мотивирайте от предстоящи рождени дни, на които може би за 2 седмици ще се научите да свирите на китара и ще издрънкате там някаква акорда, да направите някаква серенада. По-скоро всички да ви се присмеят и вие да стоите по средата на залата и да се опитвате да хванете този акорд или който и да е бил друг. Това бяха 5 неща, хора, които можа да измисля за този епизод. Предстои епизод, в който ще ви покажа какво ви е нужно да знаете вече, щом сте хванали китарата и ще ви покажа някои основни техники. Ако ви е било полезно това видео, дайте палец нагоре, може да споделите на приятели, които се интересуват и може би които се опитват да започнат да правят нещо, но не знаят все още какво. Просто бъдете свободни да споделят това видео, на което и да било. Надявам се ви харесва, надявам се да съм ви бил полезен с това. Очаквайте още съвети от мен по темата. Благодаря за гледането. Чао и до нови срещи. И ако случайно съм пропуснал вашия въпрос, не сте го видяли в това видео, може да оставите го като коментар долу, аз ще се постарая да отговоря на него. Благодаря за гледането още веднъж. Чао! Здравейте, приятели, добре дошли в преди да хванем китарата. На този отговор... Genius. Добре. Пак се е разместило. Окей, май се виждаме. Включено ли е? Включено.